През последните 5 години са направени законодателни промени, които изкарали от капитала на ВИК Русе най-значимата част от активите, обясни главният счетоводител на дружеството Галя Влаева. И се предадаха под формата на активи, които станаха публично държавна или публично общинска собственост. И дружеството, както и много други дружества в нашата държава, в резултат на тия законодателни промени се декапитализира. За да направим нещо в тази посока положително по отношение на имуществената собственост на съдружниците, 2018 година направихме преоценка на активите на дружеството и в резултат на тази преоценка капиталът на дружеството се увеличи с над 10 милиона. Галя Влаева обясни защо не смятат създаването на ВИК холдинга за нещо положително. Смея да изкажа това мнение, защото това, което ВИК холдинга от 2020 година, от своето създаване, на практика нищо друго не прави, освен да раздава готови дадени пари от страна на държавата под формата на заеми на ВИК операторите, и то на тия ВИК оператори, които не са в състояние да си покрият текущите разходи по дейността. Няма обяснение защо основно ВИК холдинга се занимава с тази дейност, при положение, че това е по-скоро приоритет на банките като дейност, а не на ВИК холдинга, който е търговско дружество. Затова общинските съветници определиха представителите на общината в общото събрание на ВИК и ги упълномощиха да гласуват против точките, свързани с приемането на български ВИК холдинг като съдружник, промяната в учредителния акт и избора на контрольор.